И честита победа. Първо, коментара ви за мача. Благодаря. Коментара, така, добре играхме. Особено през първото време, така, диктуваме нещата. Кораф отбор са гостите от Панагюрищи. Така, вече второто време започнахме, влязахме много силно в мача пак и до червения картон. Вече след червения картон се принудихме и така да се приблем в нашата половина, да не може да запазим резултата и така се получи, но трудно се получи. Две принудителни смени направихме така с болешки имаш футболисти, не бяха това смените, но важно, че победихме, много важни три точки. Въпреки, че останахте 10 души, не допуснахте сериозни опасности пред вратата си. И по принцип ние защита, когато играем, се защитаваме много добре. Но не е това нашия стил. Ние искаме да държим топката, да контролираме събитията на терена, да атакуваме. Но така се стекаха обстоятелствата с червения картон. Нали? Но радващо, че вземахме 30 точки. Най-важното това мач това беше. А започва ли отбора да се доближава до стила, който вие искате? Последните три мача, две победи, едно равенство? Абсолютно, абсолютно. Работим. Така отбора играе наистина много силно. Единствената причина, която така не можем да победим по-често, не, са тия положения, които ги създаваме и не можем да вкараме. Работим върху това и се надявам от мач на мач така още по-добре и да вече да отблязваме повече голове. Какво предстои за Несебър в паузата на шампионата? В паузата предстои в петък играем контрола с Ботев Пловдив в Пловдив. После имаме два дена почивка и се подготвим за следващия матч с Монтана, където гостуваме. Сериозен отбор. Да се надяваме така да се подготвим за този матч и ги разузнаем. И отиваме за три точки. Ние винаги издаем за победа. Мерси много. Мерси много.